как да го изпривара, бе? Деба твоята майка и маджарина ти деба, майка ти деба, бе! Абе, майка ти деба, дето даваш газ, бе! Деба твоята майка, коронавируса да нола тафани! Майка ти и травестита ти, мръсен деба, гледай, не мога го изпривара то педарас! Гледай, отзад колона, деба майка ти да нола... Да тафани коронавируса да еба твоята майка и грузника ти долен педераски да еба. Можеш да даваш газ да еба твоята майка и буклука ти да еба. Буклук! Да еба майка ти и травестита ти мръсен грозен да еба. Миндил да еба! Пу да еба твоята майка и педераса ти мръсен да еба долен да еба. Майка ти да еба да нола тафани коронавируса. Деба твоята майка и буклук деба. Караш бавно, тръгвам да изпреварвам, газ даваш. В гробищата деба твоята майка и маджарина ти, кучето ти деба, долно деба, копеле деба. Ментила ти деба, грозен мръсен. Буклук. Деба твоята майка деба и буклука ти деба, да но коронавируса да тафани. Мама ти и буклука ти деба. Маджарите са най-долното племе, най-долните копелета. Това е буклук, разбирате ли ма? Това е пълен буклук. Виждам, че тръгвам да изпреварвам, кара бавно. Аз върва, няма проблеми, че съм 23 тона и половина. Върва. Обаче той буклук, бе, той гледай го, той дава газ сега. Деба твоята майка, деба, мръсно куче, деба, бе. Майка ти деба, да но да умреш бе деба, твоята майка деба бе. Ту деба, твоята мама и буклука ти деба бе. Деба неговата майка и буклука деба, 2-3-5 минути не мога го изпривара. Хората се да изпреварват отдясно. Деба майка ти деба, да но коронавирус да фаниш деба, твоята майка и всички болести. Майка ти деба и купанарина ти мръсен деба. Мендил да еба, долно куче да еба. Да еба майка ти да еба, да но кокоши трън на кура да ти излене. Да еба твоята майка да еба и буклука ти да еба, да но. Майка ти да еба, долно куче да еба. Ту да еба твоята майка да еба, мръсно куче да еба. Изрод. Гледай го къде отиде да еба неговата майка. Кара бавно. Тръгвам да го изпреварвам, газ дава. Да еба твоята майка, да еба мръсно куче, да еба. Буклук. Мама ти да еба буклука, да еба мръсен, да еба. Коронавируса да нова тафани, да еба твоята мама, да еба. Буклук. Гръдна жаба да фаниш да но, да еба твоята майка и буклука ти, да еба. Гръдна жаба. Майка ти да еба и буклук долен, да еба. Тво да еба твоята майка да еба, да ми дигна кръвното хубо да гледат и хората. Мама ти да еба, колкото съм ядосан, коронавирус, коронавирус, ще го туря на майка ти в гроба. Да еба то буклук да еба, мръсен да еба. Буклук да еба неговата майка да еба. Тво да еба твоята майка и буклука ти да еба, мръсен. Ала кой не ми се отразява, това... Той педарас, той кара с 80, нарочно кара да ма дразни и на майка му в гроба. Буклук маджарски, да еба твоята майка и кучето ти ни доебано да еба. Мама ти да еба и буклук да еба, да но жена ти да пръдне на родителска среща да еба. Твоята майка и буклук да еба, мръсен. Ту да еба мама ти и мизерника ти да еба. Еба, то буклук, да еба. То хубо ми дигна кръвното. Да еба неговата майка и буклук, да еба. Газ дава, да еба, то помияр, да еба. Мама ти, да еба, и травестит мръсен. Буклук, бе! Буклук, той ще умре, обаче той си буклук. Маджара, фащаш го и трепиш го и режеш му тиквата е там и той не е за съжаление. Това е пален кенев, буклук. Разбирате ли ме? Да еба вашата мама, не мертен, не мертен. Вас издаст, да еба вашата майка и буклуците ви, да еба.
Какво беше още таки някакви курвенски думи? Да ема, мама ви, език няма ти да ема и травестичите ви да ема. Буклуци. Мама ви да ема и буклуците ви да ема. Коронавируса да молата лепне да ема, твоята майка да ема. Да знаеш, че от мене. Мама ти, буклук да ема, долен да ема. Буклук. Ох, ай стига, че много ми дигна кръвното, то смейте се там и това е.